Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в петък. Чак не ми се вярва, че пак е петък, 12 февруари. Петък след петък, седмица след седмица, животът направо тича. Ето какво ще видите в предаването днес. Наградиха медиците и доброволците, които месеци наред лекуваха пациенти с COVID-19 в Бургас. Затварят изцяло път заради ремонт. Вижте къде и кои са обходните маршрути. Ще ви покажем майсторството на железните братя ковачи в Банско, популярни по цял свят. И ето къде ще бъдем днес. Да видим на картата на България. Пловдив, Русе, Варна, Бургас, село Бабяк, Търговище, Банско, село Дъскота. Да видим сега и репортерите, които предават. Ники Решино се включва от Пловдив. Роман Сушков предава от Русе днес. Дани Цекова от Варна. Колеги, здравейте! Надявам се да сте добре облечени. Един по един ги показваме. Ники, здравей! В Пловдив се укроти вятъра. Здравейте. Надявам се, изгряло е и слънце, като гледам. Добре, Роман и... Това не е Роман, със сигурност. Дани. Дани Цекова и Роман Сушков. Не случайно ги питам. Здравей, Мариана. Намираме се на едно място, където ще ви покажем сега едни наистина сладки изкушения. С дъх на канела, с вкус на мед. Едни страхотни сладки, като подарък за Свети Валентин. От любов за любов. Повече няма да издам. Дани може да си позволи да разказва много за това, което предстои в предаването, но не и другите двама колеги, защото са навън, на открито, на студено. Така че започваме. Не случайно ги питам колегите как са облечени. Днес цялата страна е в сила жълт код за опасно силен вятър, снегонавявания и поледици. Няма затворени пътища заради времето. Единственото изключение е в района на Разградско, където заради навявания от сняг се разчистват второкласни пътища. В Пловдив има близо 50 сигнала за счупени и паднали клони заради силния вятър. За обстановката след рязкото застудяване включваме Ники Рейшинов, който ще ни каже... Утихна вятъра вече, каза той. Ники, къде си? Добре, по връзката ни с Пловдив се разпадна днес. Времето явно влияе не само на хората, но и на техниката. Затова продължаваме нататък. През почивните дни се очаква повишена опасност от лавини. Това казват от Българската лавинна асоциация. Имало неравномерна акумулация на новия сняг на подветрени склонове и в негативни форми на терена, както и може да се образуват снежни дъски. Скиорите и сноубордистите ме разбират, аз не. Бъдете внимателни, това е най-важното и не поемайте излишни рискове. И сега към Бургас. Наградиха медиците, които в продължение на месеци лекуваха пациенти с COVID-19. Признание получиха и доброволци, които помагат с риск за собственото си здраве. През октомври само в рамките на 48 часа онкологичната болница в Бургас успява да разкрие COVID-сектори по време на най-големият пик на заразата, когато в морския град леглата не достигаха. Специализантите от онкодиспансера първи се включили в борбата с заразата. С нещо, с което не съм се сблъсквал и патология, която до сега не съм лекувал, имахме малко притеснения, но бързо влезнахме в ритъм, видяхме кои са подходящите алгоритми за лечение на това заболяване, спазвахме ги. Нямаше нещо, което да напритеснява вече в самия ход на работа. Тежка ли беше работата в COVID-сектора? Как минаваше един ваш ден? Тежка е, понеже са 12-часови дежурства. Също така, човек трябва да бе постоянно екипиран. Имахме доста на ден, сметнахме, че горе-долу по 4 човека сме приемали, 4 човека сме и изписвали. Така че беше доста интензивна работа.
Общо 57 лекари и доброволци получиха специални грамоти от община Бургас и признание за всеотдайната им работа. Сред наградените бе и един от най-младите лекари в Бургас, доктор Александър Брънков, който и за минута не се поколебал да влезе в COVID-отделението. Младите лекари сме по-подходящи за тази работа, тъй като риска при нас е по-малък. Кое беше най-трудното в работата в COVID-отделението? Взимането на комплексни решения при коморбидни пациенти. Абсолютно. Какво значи това? Когато някой има няколко заболявания, например диабет или исхемична болест на сърцето, мозъчно-съдова болест, изисква допълнителна медикация и допълнително съгласуване на дозирането на лекарствата. Екипната работа в COVID-отделението е най-важна, споделят младите лекари. Доктор Елвира Стоянова в началото се страхувала да се сблъска с заразата. Като цяло аз се колебаех много, но след това вече в течение на работата всичко стана много по-сигурно. Направи се един страхотен екип от хора, които се събраха от различни звена от КОЦ, което не беше никак лесно. И отделно назначих 13 доброволци, които въобще никога не са бяха занимавали с медицинска дейност. И затова моето лично убеждение е, че успяхме в този период да свършим една много полезна за обществото работа. От началото на февруари COVID-секторът е спрял да работи, но бургаската онкология има готовност при очакваната трета вълна само за 48 часа отново да преструктурират дейността си. И лекарите са готови отново да откликнат. Ники Решинов вече би трябвало да е на линия, за да информира за обстановката във връзка с рязкото застудяване. Ники, оттихнала вятъра, разбрах, в Пловдив. Какво още? Здравей, Мариана. Относително е отихнал вятъра в Пловдив. Ако рано тази сутрин и в по-ранните часове на деня имаше пориви на вятъра до около 14-16 метра в секунда или над 60-70 км в час, а сега ситуацията е далеч по-облегчена за нас, гражданите на Пловдив. Някъде около 9-10 метра в секунда. Цял ден обаче не спираха да звънят спешните телефони в гражданска защита 112 в Пловдив, където има над 50 получени сигнала, както и на аварийните телефони на общинското предприятие Паркове и градини. Цял ден днес спешни екипи се налагаха да отстраняват паднали дървета, счупени клони, стъкла от сгради. Стигна се до ситуация на улица Освобождение, където ламаринен покрив полетя от нова сграда. А топола пък се срути в двора на църквата Свети Кирил и Методий в Пловдив. За щастие нямаме случаи на пострадали хора, което е добрата новина. Другата добра новина е, че въпреки сериозните пориви на вятъра, от електроразпределителното дружество EVN ни съобщиха, че няма населени места в цялата Пловдивска област, в които да е прекъснато електрозахранването. Прогнозите на синоптиците обаче са за това осложнено време да остане и да продължи през почивните дни. Затова от EVN ще подсилят и засилят броя на аварийните си екипи, за да може при снегонавявания, отново при силен вятър и при образуване на по-големи снежни покривки да не остава населението за дълго време без електричество. Дежурни екипи ще има и на общинското предприятие Паркове и градини. Те към момента не смогват да обработят абсолютно всички сигнали за паднали дървета и клони. Затова ще продължи работата до късно тази вечер. Ще продължат да дежурят и през почивните дни, събота и неделя. Гледка като тази днес в Пловдив може да се види на много места паднали дървета, спешно налагане на аварийно така отрязване на опасно надвиснали дървета, но пак да кажа, нямаме пострадали хора, което е добрата новина. Иначе тук е студено, стойте си вкъщи, гледайте България в 60 минути и си мислете как приятно да прекарате петък вечер, защото температурата е около 0 градуса, но се усеща някъде минус 6, минус 7 поне. Това от нас за сега. Ники, много ти благодаря. Сега отново се връщаме към живота в контекста на пандемията. Родителите на всичките 120 ученици в училището в село Бабяк, Белица, искат децата им да се обучават присъствено. На другият полюс обаче са учителите, които настояват онлайн обучението да продължи и в следващите седмици. Още по темата от Слави Илиев, който по-рано днес беше в основното училище там. Намираме се в училище Свети Кирил и Методий в село Бабяк, община Белица.
Заради дистанционното обучение напоследък все повече родители и учители изказват своето мнение по въпроса дали децата трябва да учат присъствено или пък да бъдат вкъщи. Тук в това училище и в това населено място всички родители са на мнение, че децата им трябва да учат присъствено. Да, обаче пък учителите имат своите притеснения, затова сме и тук да проверим на място какво се случва и как трябва и искат най-вече родители и учители да протече учебния процес в село Бабяк. Здравейте! Като родител на две деца, първо ми се представете, извинявам. Фатима Тачева. Като родител на две деца и вашите така съседи тук от селото също настояват децата да учат в училище присъствено. Защо? Защото тук мисля, че по-добре ще се учат. Като и обясняват, нали, на место. А и голяма ми дъщеря е седми клас, предстоят и, нали, външно оценяване, изпити. Оказва се, че много от родителите имат проблеми с набавянето на средства, като таблети и лаптопи за провеждане на този учебен процес вкъщи. За мен не е проблем, имам си. Но има такива родители, нали? Не знам. В същото време обаче учителите имат притеснения, особено тези, които са в рисковата група. При нас е господин Ревански, здравейте. Здравейте. Какви са вашите притеснения? Аз, както и казахте, вече съм в рисковата група. Мнението и на другите колеги и колежки същото, че наивно да се мисли, че всички в една група, в една стая в затворно помещение, няма да има опасност от зараза. Процесът на вакциниране, който стартира, ще реши ли тези проблеми? Мисля, че вакцината е абсолютно необходима, макар че някои се страхуват, но няма място за страх. Страхът е от заразата, според мен. Предстои ни вакциниране от тук, от нашия колектив специално, сме се записали 8 човека и чакаме реда си да дойде вакцината, за да може да ни вакцинират. Добре, благодаря ви. Някак си по средата застава директора на училището. Той трябва да удовлетвори и родителите, и своите колеги учители, тъй като от Министерството заявиха, че всяко училище ще решава само за себе си на локален принцип. Вие как ще действате? Ще разговорим с колегите. Ще видим дали ще удовлетворим желанието и на родителите, нали, че по-голямата част от родителите искат присъствено. Това ще го споделим на съвета и ще гласуваме. Кое мнение надделее, това ще бъде. Нали, дали ще бъде присъствено или да продължим по електронна среда. Казва се, че всички родители на всички деца в училището искат децата им да са присъствено. Да, почти всички родители съм разговарял с тях. Кой по телефона, кои така са срещи, почти всички родители искат децата и да бъдат присъствени. Добре, благодарим, господин Мусов. Това е от основното училище в село Бабяк, община Белица. Тук те първо ще се решава дали учениците да останат в къщи или пък да проведат нормален учебен процес в самото училище, но всичко е в ръцете на директора и учителския състав. Примерът е от село Бабяк, но той илюстрира ситуацията в цялата страна, защото дори днес попаднах отново на Facebook дискусия относно това между родители, разбира се, за и против връщането в училище, присъствено срещу онлайн обучение и аргументи в интерес на истината има и за двете позиции. Сега отново се връщаме към инфраструктурните теми в нашето предаване. Затварят пъти Русе-Кубрат за основен ремонт, който се очаква от десетилетия. Неведнъж по БНТ сме показвали лунните пейзажи там. Предвидено е новата отсечка да бъде открита само след 5 месеца. Дано да е качествена тогава ремонтирана. Наживо включваме Роман Сушков. Здравей! Виждам, че вятъра в Русенску си е сериозен. Привет от този печално известен път. Ние сме на 30-тина метра от кръстовището, за което става дума. В тази посока е Кубрат на около 40 и няколко километра. Що се отнася до вятъра,
Температурата в момента тук е около минус 6, минус 7 градуса, но той умножава тази температура поне по 3. Зловещо е. Искам да ви покажа и свидетелство. Ето информационната табела за ремонта в началото на кръстовището. Паднала е, но няма и смисъл да я вдигаме, защото този вятър ще я събори отново. Най-важното, което вероятно ще повторим до края на прякото включване, това кръстовище от понеделник от 9 часа е затворено за всякакви превозни средства, за обходните маршрути и за ремонта ще говорим след малко. При до това мнение и на хората от близкото село Черена вода. Ремонта за мен не е качествен. Посипва някакъв дребен камък, който след време пътя ще отдаде, ще потъва. Да, но да го направя, да бъде както трябва да бъде. Едно и същия, всеки ден сюпин коли тук, не може да оправим. Е, утре започна за блокиран път, къде заминаваме, не знаем. Ще страдаме, ще кажем още кал, сега в момента го кажем. Е, то как да се направи ремонт без да изтърпим? Ами, прави се ремонт в сухо и приятно време, а пък не сега. И ще спазваме знаците и ще се прибираме, няма проблем. Ама да го направим. Очакваме го. Не се сърдим, очакваме и сме благодарни, че си най-после ще стане пътя. Особено за транспорта, който е автобусния, ще е много трудно. И те нека да го затворят, но нека в по-кратък период да го направят. И така, сега вече сме с директора на областно пътно управление в Русе, сме Стамен Савов. Бърз коментар на анкетата, първо със скептицизма, един от гражданите каза, няма да е качество. Ами, същинският ремонт все още не е започнал. Това са само подготвителни действия, така че как господин е прецедил, че няма да е качествен ремонта. За качеството мога да гарантирам и по обществена поръчка е избрана фирма, която осъществява строителния надзор и която гарантира качеството на изпълнение на обекта, защото той е и по европейска програма, както виждате. Да, зад нас е табелата. Имаше забележка, еми защо през зимата започват? Защото текат срокове, когато има изразходване и финансиране с европейски средства, сроковите са много кратки. Започнаха подготвителните действия през месец септември. През зимния период, както и сега, се извършват действия, които позволяват да бъдат извършвани по това време, като изкупни работи, насипи, които ще започнат, ремонта на ЖП надлеза, заради който се затваря този участък. И същинската работа по полагането на асфалта, която ще бъде финализирането на ремонта на този път, тя ще започне в нормални атмосферни условия през пролетта. Сега, нека да кажем още малко за ремонта. Накратко, разбира се, какво включва той. Аз ще задам въпрос, ще бъдат ли ремонтирани, например, трасетата през селата? През 5 села минава този път. Ще има ли тротуари, мантинели? Целият участък от пътя Русе-Кубрат, в разстояние на 47 км близо, ще бъде ремонтиран, независимо от къде минава. Дали минава през населено място или извън населеното място, цялото трасе ще бъде обновено. Въпрос сега за обходните пътища. Те са изключително важни и хората трябва да разберат за Червена вода и обхода към Кубрат. Обходите, които са определени в временната организация на движението, която се въвежда от понеделник, за жителите на село Червена вода и на квартал Образцов Чифлик, маршрутът е по общинските пътища през село Николово, да, през лесопарка Липник, Червена вода, Образцов Чифлик. А другия трафик ще бъде през Бъзън? Тежкотоварният трафик, над 3,5 тона, е насочен по главен републикански път 1-2, село Бъзън, село Ястребово, село Семерджево, ново село Кубрат. Благодаря ви много. Бяхме с директора на областно пътно управление Стамен Савов. Завършвам отново с напомнене. Тези, които пътуват в тази посока. Това кръстовище, Кубрат, Русе Кубрат, ще бъде затворено в понеделник. Обещанията, както чухте на агенция Пътна инфраструктура, е тук да се случи един хубав качествен ремонт. Пожелаваме го, защото се измъчихме с наистина тези лунни кратери. Дано наистина. И Романе, знаеш какво си мисля? Вдигни табелата, защото в противен случай след 5 месеца, когато
отидеш отново там, да покажеш вече новия път, аз съм сигурна, че тази табела пак ще е паднала, макар че ще е лято. Така че да даде нашия екип принос към... Огромни камиони... Да. Огромни камиони обръща вятъра. Снимахме ги, ще ги видите. Тази табела няма да стои и две минути, ако я вдигнем. Няма смисъл. Хинат голям. Добре, оставаме в този район на България, макар че коренно сменяме настроението и темата. В неделя, 14-ти, знаете, освен влюбените, лозарите и винарите, празнуват и археолозите. Затова сега отиваме към античния град Мисионис, край Търговище, основан през 3-4 век. Не зная дали сте си давали сметка, но археологията е много пипкава и прецизна работа. Затова разкриването на този обект е започнало преди 60 години от покойният професор Димитър Овчаров. Днес разкопките продължава синът му, професор Николай Овчаров, заедно с археолози от Регионалния исторически музей в Търговище, разбира се. Античният град се е простирал на над 700 декара до 14 век, когато е бил разрушен от османските завоеватели. До сега са разкрити много крепостни стени, базилики, административни и други постройки. Вече втора година археолозите работят по разкриването на уникален като план епископски дворец от 5 век. За разкопките държавата отпусна 300 000 лева. Всяка година и общината отделя до 50 000 лева от бюджета си. Тези 300 000 лева, които отпускат, показват, че държавата е забелязала изключителната стойност на късноантичният и средновековен град Мисионис, който според мен, според моето скромно мнение, ще бъде един от флагманите за развитието на туризма в този район, както примерно Перперикон е за Кърджали. До разрушаването му Мисионис е бил важен административен и търговски център в района. За това свидетелстват откритите монети, апликации, върхове на стрели, останки от чаши, части от мазилки с надписи. Тук, на открито, по време на пандемията, се стичат много любители на античността и културния туризъм. Тези древни селища се намират високо в планината, така че те в момента са много подходящи за развитието и на планинския туризъм, и на градския туризъм, така че особено през уикенда ние имаме засилен поток от туристи. Кмета ми съобщи, областния управител също, че имаме много посетители, които преоткриват България и по времето на пандемията това в момента е много подходящо. Вече сме говорили това лято да подобрим пътя. Сега на първите 10 дена ние трябва да оградим някои опасни места, понеже все повече хора ходят на мисиони. Държавата отпусна близо 2 милиона лева за проучвания и разкопки на общо 6 археологически обекти. За тях ще бъдат заснети и видеа, с които ще бъдат представени в медиите. България 60 минути продължава. Ето какво още ще видите. Дни преди празникът на любовта, сладкиши и послания. Кое е селото, където любовта трае вечно или почти? Среща с майсторка на изящни кукли с народни носи. Празникът на любовта, разбира се, може да се отбележи и само с бутилка вино. Не препоръчваме консуматорски и материалистичен подход с скъпи подаръци и ненужни вещи. Вместо това даваме идеи за ръчно изработени неща. Любовни сладки, например. Сега отиваме в една варненска пекарна, където ни чакат Дани Цекова и любезните й домакини, за да забъркаме буквално любовни рецепти. Дани, здравей! Здравей, Мариана. Много ми стана интересно кое е това село с вечната любов, но пък тук сега ще ви покажем едни вкусни меденки с вечни любовни послания. Както ти казах в началото, с дъх на канела, мед, захарен еликсир и въобще красотата е огромна. Ето сега ще ви покажа само една малка част. Още не са направени тези меденки. Всъщност всеки може да си ги направи по принцип, казвам, защото трябва много сръчни ръце, много работа, много въображение с брашно, яйца и всичко, което е необходимо мед за една натурална меденка. Как обаче това се получава, сега ще ни каже Елица. Здравейте, Ели! Здравейте! За мен е истинска чест да ни гостувате в ателието. И понеже предстои Деня на любовта,
сме подготвили за вас определени продукти от нашия каталог и част от тях ще ви покажем наживо как ги изработваме и ги додекорираме. Сега Ники ще ни покаже първо тук, ето има един захарен фондан, който се изрязва и се покрива сърцето. Сега какво ще покажем? Едно малко сърчице ще сложим на голямото сърце. Сега първо ще изрежем едно средно сърце и ще го облечем с фондан. Сега слагаме лепилото, така да кажем. Да, това е лепилото или вода, за да може хубаво да залепне фондана. За корабийката. Ако не бях с маска, трябва да ви кажа, че уха е страхотно. Ще оставя сега Ники, за да продължим с Ели, тъй като Ники трябва да е съсредоточена, да стане това сърце бижу. Какво се случва след като сложим този захарен фондан? И аз, например, дали мога такова нещо да направя вкъщи? По принцип всеки може, ако има малко въображение и сръчни ръце. Сега може би съвършенството в изработката се постига с много техника и с много учени в годините. Но сега след като го облечем, ще му сложим един банер, който е персонализиран, също от захарна хартия, която е с много високо качество и с много добър печат. И след това ще му поставим малки елементи, които ще го доукрасят, в случая малки бели цветчета. Сега какво пише на това послание, че не можах да видя? Благодаря ти. Благодаря ти пише, да, благодаря ти. По принцип това сърце влиза в някои от нашите сетове и в комбинация с други послания и мединки се получава една завършена кутия. Това, което ми казахте или вие, че сега по време на пандемията всъщност този тип изненада, опаковано за всеки индивидуално, такъв тип подарък всъщност е много търсен, тъй като хората малко се затвориха в себе си, да. Но пък това е един прекрасен начин да подарим нещо красиво. Да, точно така. Напоследък този вид онлайн поръчки и въобще търсене на такива продукти доста ескалира в последните месеци. Ние не случайно създадахме един от продукти ни да бъде къща, защото е тематично спрямо обстановката в момента. И също така е много мило, защото се събираме на домашно само и в къщи. Нямаме и преди да ви покажем след малко какво ще довършим, освен това сърце, ще ви покажем и как ще се довърши ето тази страхотна къщичка с надпис обичамта, нещо, което трябва да има във всеки дом, поне така си пожелаваме. А това тук са захарните хартийки, нали точно, така казахме? Да, добре, оставяме Ники да довършва това страхотно сърце и след малко ще ви покажем как ще стане голямото сърце и изобщо цялостната визия на тези медени изкушения. Всъщност всеки може да си ги направи, нищо, че няма да са така идеални. Какво му трябва на любовта да е идеална, освен самата тя да е идеална? Идеалното е скучно, бих се осмелила да кажа. Аз, Дани, благодаря ти много за това, че ни напомни и нещо друго, че е хубаво да се учим на търпение, защото аз си мислех, докато гледах как майсторите старателно тези прекрасни кораби, че на мен никога не ми е стигало търпение да направя този фондан или както се казва това отгоре червеното нещо от захар и винаги съм спирала до средата. Но наистина, ще видим след малко какво се е получило накрая. А междувременно предстоят още интересни истории. Сега, например, ще ви разкажем за едни железни момчета. Така са известни в Банско и в цялата страна Радослав Сарафов и Георги Делиев. С много труд, умение и сръчност те успяват да превърнат желязото в красиви форми. Ковано желязо. Това е наистина много красиво. Ирина Николова и Иван Терезиев ни срещат с двама от малкото ковачи в България. Високи температури, огньове, чукове и хвърчащи искри при всеки удар изпълват ежедневието на железните братя Радослав и Георги, които от години успяват да починят студеното желязо на своите идеи. Казват, че когато работят, ударите на сърцето им са в унисон с тези на чука. Преди 20 години животът на Радослав се променя на 180 градуса, когато се прибира в Банско от кораба, на който работи като барман. Първото нещо, което направих, беше фенер, направих го за 2 дни. Човека дойде и каза, искам 20. Аз нямах време да направя 20. Прибрах се вкъщи и отказах контрактите и останах в Банско. Почувствах се много добре. Тогава си бих инжекцията, дето се вика. Нали, наркотика влезе и повече не е излязъл. Под силните им ръце грубият метал се превръща в декоративно изкуство.
оживяващ чудни форми на нежни цветя и елементи. И всичко е плод на въображението им. По готови идеи работим много рядко, като пак взимаме идеята и я доразвиваме по нашия си начин, така че да пасне. Все пак трябва и на нас да ни харесва. Какво ще взето обичат от остата да се развикаш? Ами, така обичам аз. Така ми е приятно. Няма да откриете къща или заведение в Банско, където железните момчета да не са оставили своя отпечатък с творчеството си. Отдавна са успели да излязат и извън пределите на страната ни. Много хора в днешно време казват, нали? Еди, кое си е ковано железо? То това не е ковано, това е имитация. Турски, китайски бокуци, които ние не ги смятаме за конкуренция. Това, което правим ние, е художествено коване. Един от най-мащабните им проекти е масивната порта на Неврокопската митрополия, която изглежда като произведение на изкуството, а е изработена от тях само за около 4 месеца. Височината на тази порта е 6 метра и 65 сантиметра. Другите двете порти са около 5,50. Самата ограда е дълга 34 метра някъде. Изключително сложен, тежък за работа, всичко от 16 по 16 плътен квадрат изработено. Като тонаж около 20-20 няколко тона има материал вътре. Мерят по един и същи начин и малките и големите неща, които изработват, защото във всеки железен елемент влагат старание. Това са като да си избереш едно от децата, кое обичаш повече. Няма нещо, с което да кажа, това е нещото, дето е най-хубавото. Всички са важни. Имаме големи проекти, имаме и мънички проекти. Всички са еднакво важни. Преди няколко години решава да създадат училище за ковачи, защото у нас този занаят няма къде да се учи. Идеята им обаче рухва. И идеята приключи в момента, в който разбрахме колко пари струва осъществяването на едно такова нещо и колко усилия, и разбрахме, че частни лица много трудно ще направят така, както трябва. В момента в България занаята не се изучава, за разлика от други държави, които си имат художествено коване, художествена академия, преподаватели художествено коване. Радослав и Георги искат повече хора да научат тънкостите на занаята и са решили тази година да съберат най-добрите майстори ковачи в Банско. Така искат да покажат как мечтите и идеите могат да заживеят върху студеното желязо. Сега, среща с майсторката от Дунавската задруга на художествените занаяти Татяна Колева. Тя изработва изящни кукли с народни носии от различни фолклорни области. Татяна е представила България на Международен фестивал за опазване на традициите в Турция. Нейни кукли притежават колекционери. Виолета Никифорова и Тихомир Стоичков ни срещат сега с нея. Какви са тънкостите в направата на кукли с народни носи? Днес ще разберем от майсторката на кукли Татяна Колева. Видяхме пред вашето ателие едни разкошни кукли с народни носи от различни фолклорни области. Какво ви предизвиква да ги правите? Преди всичко това, че са много красиви. Те са невероятни. В тях е вложен много труд, много емоция и всичко това наистина ги прави очарователни. Още повече имам така много специално отношение към българския национален костюм. От кого сте се учили? От никого не съм се учила. Признавам си, че съм открадвала от тук там нещо, като виждам как работят колежките в страната. И най-вече на моя усет съм разчитала. И така съм се научила постепенно. Постепенно вече 12 години. Всеки регион има много специфичен начин на изработка, на тъкане, везбен, на тъкана, орнаментика, различни украси. Някъде са повече манистени, някъде са повече метални, някъде са повече цветя. Костюмите са различни. Има обредни костюми, лазърски, които пък съвсем друга пищност имат. Има невестински костюми, които са ми слабост и които пък имат съвсем различна символика.
пример, понеже така е най-висока и най-впечатляваща, това е навестинска носия от Ломския край. Тази украса на главата, шапка, това се казва луп с Б на края и се е изработвало от дъбова кора, естествена дъбова кора, изрязана в тая форма, след това облечено в конопено платно, за да бъде все пак удобно да може да се сложи на главата. И върху него съответно са се правили украсите. Отзад има кърпа такана с украса, върху нея има копринена кърпа. Тук отпред самия луп е украсен с много синци, маниста, по различен начин му казват. Много такива шевиците, да, също са от Ломския край, правила съм ги на ръка. Старала съм се да умаля много тези схеми, защото схемите на везбарките са естествено за по-голям мащаб. Намалила съм ги максимално да мога да ги побера върху тази фуста, тази риза и съответно да не загубя връзката с оригиналите. Тази, която е от Свиленградския регион, така има свои много специфични моменти. Плитките трябва да бъдат между 10 и 12. Самата шапка отдолу има едно много деликатно остро връхчето тук. Това е една дреха, която се казва касак. Значи, тези дрехи на различните места по различен начин имат наименования различни. Престилката е с хоризонтални цветни раета. Невестинските костюми носят една различна емоция. Те са различно преживяни за мен. Това е от Ловешкия край. Това е сукаено забраждане. Този сукай също се е правил върху дървена основа, елипсовидно изрязана букова дъска, която също се облича. Тук с едни връзки, подбрадници се казват, се хваща за брадичката и отзад за главата. Върху нея се слага сукай. Той е характерен за този Габровския регион, Ловеч, в тези краища. Интересното е, че когато има сукай, няма престилка. Тази кукла е с характерната харцойска народна носия. Тя има дворога шапка и се е носили само омъжени жени. Ех, голяма красота. Жалко, че сега не вплитаме по някакъв начин в съвременните си дрехи и в съвременната мода тези чудни шевици и чудни цветове, които са изпъстрили носиите преди векове. България в 60 минути продължава след малко. Настъпва честа за любовните истории, но няма да са досадни, обещавам ви. Той от Пловдив, тя от Осак. Двамата ще си кажат да в деня на влюбените. Музикантът Кирил и балерината Фуми се откриват един друг в Пловдивската опера, където работят. В ритуалния дом в града все по-често венчават влюбени от различни националности и от почти всички континенти. А бъдещите младоженци вече могат да оставят своите послания и на специално дърво на любовта. Галена Паскова разказва повече. Здравейте от Дома на младоженците в Пловдив. 14 февруари. Оказва се, по традиция най-вероятно, това е една от най-предпочитаните дати. Сега обаче, преди да ви представим едни от бъдещите младоженци, които тук ще кажат заветното да на 14 в неделя, да разберем колко общо са двойките, които очакваме да сключат граждански брак. Чудомира Пинджева, която оглавява Дома на младоженците. Здравейте, Чудомира. Здравейте. На 14 февруари ще сключат брак 7 двойки. 4 двойки тук в централната зала и 3 двойки в зала Тракия. Виждате какво може тук да направите в Дома на младоженците. Да оставите вашето любовно послание на дървото на любовта ли беше? Да. Дървото на любовта. Виждате как е усеяно с послание. Ние ще прочетем някои от тях. А всъщност ето това, както виждате, написано на английски, е от бъдещите младоженци
Фуми и Кирил. Къде са те? Ами, ето ги. Здравейте, много ми е приятно да кажа. Здравейте, чувате чудесен български от Фуми, Фуми Шиботани. Балерина дошла от Осака, специално в Пловдив, за да подсили, разбира се, балетната трупа на Държавна опера Пловдив и първия кларинетист на Държавна опера Пловдив, Кирил Пенчев. Здравейте, много ми е приятно. Вълнувате ли се, неделя приближава? Разбира се, вълнуваме се. Това е невероятен момент в нашия живот и сме много щастливи двамата. Сега, малко да открехнем тайната на вашата любов. Всъщност, оказва се, Фуми, вие от колко години сте в Пловдив? 2 или 3 години. Тоест, от 2 или 3 години. Кога се погледнахте с други очи? Вие сте били колеги, най-вероятно, преди това. Да, бяхме колеги, но малко по малко започнахме да проявяваме интерес ни към други, един към друг и така се получи, че се оказа, че сме много близки като характер и като емоционалност също. И това започнат като една искра. Как ще премине сватбеното тържество? Със сигурност няма да е така, както може би сте го представили с 100, 200, 300 гости. Ами за жалост, празненствата ще останат за по-добри дни, когато нали, този вирус малко така отшуми. Но най-важното е, че ние двамата ще бъдем там и ще кажем, да, това за нас е най-важното. Празненствата винаги могат да се направят. Фуми, сега ние много се вълнуваме. Вие репетирате ли да кажете да в неделя? Are you rehearsing to say yes on Sunday? Да, разбира се. Добре, вълнение има ли? Do you feel nervous about it? А не. А вие, Кирил? Аз се чувствам леко нервен, тъй като мисля, че за всеки мъж това е една голяма стъпка да бъде да оглави нали, семейство и да направи ново семейство. Сега, ние се говорихме с вас за традиции. Кирил, вие казахте ли какво тя трябва да направи? В смисъл, вие сте длъжен да й кажете пък който превари, че в крайна сметка трябва булката да настъпи младоженеца. Така би било по-добре. Естествено, това е, мисля, че неписан закон, че жената винаги контролира. Така, вие сте че... съгласни? Да, няма никакъв проблем. Вие ми знаете ли това? За настъпване? The female is always leading the man. Има още какво да научите до неделя. Вашето послание е тук. Да, нашето Добре. Послание, което оставихме преди няколко дена, написахме го на английски ето тук. Любовта не е решение, а е чувство. Ако можехме да избираме кого обичаме, ще бъде много по-лесно. Но нямаше да бъде толкова магическо. Дървото на любовта ще бъде тук до края на февруари месец. Очакваме много влюбени двойки, много хора, които се обичат, да дойдат, да закачат своето послание. Въпреки маските, виждам близостта ви и по една прегръдка. Сега няма как с маска да има целувка. Желаем ви цялото щастие на света. Както разбрахме, Фуми репетира добре да казва да, а пък Кирил се оказва по-притеснен от двамата. Това са нашите бъдещи младоженци от Пловдив. Очакваме да кажат заветното да на 14 февруари. Да има една слука и да ми върви по вода на тази чудно красива двойка. Благодарим на Галена за това, че ни срещна с нея. А колкото до това, ако може човек да избира кого да обича, ще да бъде много добре. Все пак обаче има и хора, които са случили в любовта. И сега ще ви ги покажем. Пренасаме се в Пърликенското село Дъскот. Там живеят няколко двойки, които са сред семействата с най-дълъг брак у нас. Над 70 години. Над 70 години живеят заедно. Представете си. Потърсихме ги, за да разберем как е възможно да живееш половинката си наистина толкова много, толкова дълго и любовта още да я има. Мирела Дончева разказва. На няколко километра от град Павликени се шири едно от най-красивите, но оказва се и най-романтичните български села – Дъскот. Днес тук живеят около 400 души, а сред тях откриваме няколко двойки, които оказва се са сред рекордьорите по най-дълъг семейен живот у нас.
Първата ни спирка в селото е домът на Велика и Стоян Чаушеви. Двамата са от Гоце Делчевският край. Първата им среща била преди 72 години. Той е видял на хорото в селото, влюбил се и няколко часа по-късно я откраднал. Сестра имах в неговото село и на площада има хоро. И аз се отидох, аз много ми се играя. Отидох на едно момиче, излязя, хвана ма и се хванах на хорото. Играй ме, бех млада и хубава. У дома у каката изседнах и кака ми дава да плета. Плета, бре, трима мъже дойдоха, влякоха в стаята. И аз си плета. Един едва да отваря печката и вика, да вас огъня на нас момата. И аз тога разбрах вече, че са момари за мене. И те стана работата. Двамата се оженили, а по-късно се преместили в село Дъскот, където построили дом и отгледали 4 деца, които по-късно ги дарили с 8 внука, 14 правнука и 2 праправнучета. През няколко улици в Дъскот живеят Рада и Стефан Гаравалови. Двамата се оженили 4 години по-рано от семейство Чаушеви и през тази година отбелязват 76 години семейен живот. Той ме загледа, аз го загледах и той стана да се запознаеме с него. И не година ме ползва да я водя до тях. А ти харесваш ли я? Че нямаш и други по-обай от тях. И заради той реших. Тя може би бягаше от беда, ма аз дърпам, къде ще вършиш? Хората в Дъскот разказват, че на времето тук почти всяка седмица се правили сватби. Своят църковен брак тук сключил и бившият първи в държавата Тодор Живков, докато съпругата му Мара Малеева била разпределена като лекар в региона. Той пристига, когато съпругата му е била тука и местните хора тогава морала на тях е бил, че не могат да съжителстват заедно без брак. И след първата година, когато са тука, те се налага да сключат граждански брак, който е бива в църквата в град Павликени. И още една година продължават живота си в Дъскот. В последните години все повече млади семейства започнали да се заселват тук. Това възражда и надеждата на местните сватбите да се възродят. А ние питаме дуаените в семейния живот. Каква е тайната на щастливия брак и как се променя любовта? Не можем да забравим нищо. И хубавото, и лошото. И има и радост, има и трудности. Всичко има в този живот. Не можем. Не можем един без друг. Става ни лош. Един като гълчи, другия трябва да мълчи. Най-важното. Обичта. Има една приказка. Първата апка винаги и най-сладка. И казват, първо люби не се забравя. Ех, че са мили тези възрастни двойки. Млади, стари, любов да има, това е важното. Но от старите като че ли повече можем да се учим на търпение, на любов и на това някак да си над нещата, за да не се проваляш във връзката си. Връщаме се сега към подаръците, оригиналните, ръчно направените за празника на любовта във Варненската пекарна, за да видим какво са приготвили там с Дани Цекова. Мариана, връщам се към това, че първата хапка била най-сладка, казват хората с 70 годишен брак, те знаят. И ето нашите хапки любовни са вече готови с новите си послания, тук послания любов. Сега, правим едно от най-красивите неща тук, обичам те толкова. Никито вече я прави с един много красив динозавър, с толкова големи дълги ръце и толкова голяма прегръдка, защото иска много-много да прегръща любимите си хора. И сега ели да кажем за тази къщичка с обичам те, която е един от най-хубавите подаръци. Няма да можем да я направим в къщи, но пък сърчицата може да опита всеки един от нас.
О, да, определено би могъл да опита. Стига да си намери подходящите материали, а дори може да си ги направи и сам. Тази къщичка в случая, понеже има персонализация и графичен дизайн, затова е малко по-трудно да се направи в къщи с този изглед, който е точно. Но пък ако вземем една такава меденка, може да си украсим както ни харесва. Абсолютно можем да си украсим и с захарна маса, и с фундалнова хартия. Пазара предлага много възможности за декорация в днешно време, така че всичко... Сега, аз си грабвам това сърчице. Ела с мен да завършим тук, да покажем всъщност какво означава първата хапка, какво ще покажем ние с пожелание за влюбените, както Мариана каза, любовта като била идеална, не била много интересна, затова пък нека да е сладка като меденка, пухкава, хубава, с дъх на канела. Дано, дано. От тези вкусни и чудно красиви подаръци, които без съмнение са чудесна романтична идея за празниците, да ви напомня нещо или по-скоро да ви обява. Обещах ви вчера, че ще отправим ново предизвикателство във Фейсбук, след като имахме едно такова вече с публикуване на снимки от казармата. Сега предизвикателството е насочено по-скоро към дамите и е свързано точно с подаръците, романтичните. Кой е най-нелепия подарък, който сте получавали? След предаването веднага ще публикувам селфи, моя снимка с моя най-нелеп подарък. Отдолу в коментарите очаквам вашите писания и снимки. А вчера се опитахме да ви покажем как се прави брауни от червен боб в рубриката ни Храна в кутия. Слави Илиев влезе в ролята на шеф-готвач. И въпреки, че публикувах рецептата във Facebook страницата ни, вчера не успяхме да видим крайния резултат. Днес обаче ще довършим нещата. Докъде сме стигнали? Блендирахме предварително сварени прецедент червен боб, след което го смесихме с меда, какаото, содата за хляб и екстракта от ванилия. И отново го смляхме в блендера. Получената смес изсипахме в купа, добавихме орехите и разбъркахме добре сместа. И стигнахме до там, където Слави Илиев тъмън да добави ванилията. Слагаме малко от ванилията. Ето така, добавяме и орехите към тази смес. И хубаво разбъркваме хартия за печене задължително, за да не залепне по тавичката. И идва време за сместа, която изсипваме в този съд. Сега всеки може сам да си избира в какъв съд да го направи, в каква форма. С този десерт може да изненадате и половинката, например, защото приближава 8 март, да речем, или пък още по-близо 14 февруари. Но това вече по избор. Ето го нашия десерт, който влиза за печене в фурната и след около 30 минути на 180 градуса изпичане ще видим какво ще се получи. След 30 минути нашето брауни с червен боб вече е готово. Изваждаме. Леко трябва да е изтинало по принцип, такава е рецептата. Време е да плейтваме, както се казва, в чиниите. По желание може да поръсите с трошени бадеми или трошен лешник, зависи какво обичате. Вътре трябва да е леко мекичко, не твърдо. И ето това е нашето брауни. Ще поръсим малко с орехи. Мариан, един здравословен десерт за нашата инициатива Храна в кутия, брауни с червен боб. Аз свърлих ръкавицата, сега очаквам нашите колеги по центровете да приготвят нещо още по-вкусно. А пък защо и ти да не се включиш в тази инициатива? Това е, накрая искам само да благодаря на гимназията по туризъм и лека промишленост Благоевград, която ни предостави ето тази кухня, за да приготвим нашето брауни. Слави ми хвърля ръкавицата, да готвя значи. Ще го измислим, ще видим.
Приятна вечер ви желая. Ще се видим в понеделник. Да ви е вкусно, сладко, уютно, изпълнено с любов и да стоите на топ.